Дядо Коледа е тук да ви представи най-добрия подарък за вашата съпруга, за вашата приятелка или за вашата хоу. Днес ще ви предложа най-добрия приятелка. Имам едно малко брат. Сега, понеже няма да крием, че има жени, които гледат нашите клипове, пращайте ги на вашите приятели, но не за да ме погват, а за да си записват и те, за да си получите подаръци те от SmartTex BG. Уред за оформяне на прически от дяда ви Коледа, като използва посредством помощта на топъл сиреч въздух. Не да ви духа студено, духа топло и прави прически. Освен че аз съм едно от чудесата на света, знам и още едно, и то се нарича. Неговото име е Philips Versatile Styling Ultimate Shine. Този продукт има въртяща четка за повече обем. Охо. Сега, да не забравяме, че този продукт на всичкото отгоре има и функции, от които и ние, мъжете, бихме могли да нем. Аз, например, бих ахнал от йонната грижа. То е като нормалната, но е йонна. Турмалин керамично покритие. Турмалин съм чувал, че е на Турбалан, брат му. Има и 50 мм кръгла четка. Според мен 50 мм са абсолютно нормални, да не кажа, че и 40 са напълно достатъчни. Моите джеджета не се оплъкват. Имаме и 30 мм изтегляща се четка. Имаме двупосочно въртене. Напред, назад и пак напред. Тук искам звук на щурци. Не на последно място имаме настройката грижа. Тази настройка грижа осигурява оптимална температура на сушене и предпазва от пререгряване, за да не ви прегрее тиквата. Ако искате дядо Коледа да дойде във вашия дом, последвайте SmartTex BG.